Здравейте, приятели на 4 осмици BG! Аз съм Изабел и днес ще разберем кой печели Мерцедес Майбах от голямото раздаване 4. Като аз съм голяма късметлийка, така че мисля, че ще донеса късмет на победителя и нека да разберем кой е той. Така, билет номер А41426 печели, като неговите инициали са СК, а ID-то му е 1132072. Честито на победителя! Сега ще разберем кои са 4-мата късметлии, които ще спечелят Rolex от голямото раздаване 4. Първият човек, който печели, е с номер на билет 3964F2, инициали С.А. и ID 108044, град Търговище. Вторият победител, нека да има малко повече изненада, да видим кой е. Вторият победител е Г.Г 1366414 от Стара Загора. Да видим кой ще бъде и третият късметлия. Д.В.1232756 ID от град София. И последният победител С.Ч 1747075 от Кърджали. Честито на всички победители, да си ги ползвате със здраве! И сега ще разберем кои са 4-мата късметлии, които печелят почивка на Малдивите от голямото раздаване 4. Нека да видим кой е първият късметлия. Първият късметлия е I.I, като неговият номер е 1682W7. Нека да разберем кой е вторият човек, който печели. Той е R.I.7939W9. Третият човек, дано да е жена. Да има и малко жени победители, не може само мъже. V.R.58F007 и последният победител е I.13.0G62. Честито на всички!